Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Йорданка Минчева се интересува от това, защо днешните пилоти във Формула 1 не използват техниките на легендарния Айртон Сена, като в най-голяма степен се има предвид задържането на въздух по време на управлението, концентрацията и всички останали елементи, които бяха характерни за Айртон Сена. Честно казано, не зная дали някой от тях не задържа дъха си по начина, по който това правеше Сена. Между другото, всички знаете, може би, или голяма част от вас знаят, че един от възможните варианти за неговата смърт, която настъпи на 1 май 1994 година, е свързан именно с тези техники, които той използваше, и евентуално загуба на концентрация или на съзнание дори. Но доколкото ми е известно, наистина в тази степен, в която Айртон караше с едни подобни техники, в момента не се използва. Сега, що се отнася до самата му техника на пилотиране, примерно с контрола над задната част, много трудно е да се правят аналогии, защото днешните коли и онези от времето на Айртон практически имат много малко общи елементи и не можеш да сравниш карането на коли, които са с толкова различни характеристики. Да, някои елементи, стабилността, освобождаването на задната част, примерно, са близки с това, което да е Хамилтън, да речем, има като стил на каране, но пак е много далеч на връзката. А иначе, действително, подобен тип практики, аз поне не зная да използва някой от пилотите като това, което се направеше на времето. Така че защо е, това е вече съвсем различен въпрос. Може би модерната наука, физиотерапевтите на пилотите по различен начин ги подготвят, влизат в състезанията и изобщо това може би вече не е фактор, който може да ти даде някакво предимство, за да го използваш. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.